последните години производството на елхи и потреблението на елхи и на нашата компания се отразяват много добре, добре върват нещата. Просто е, че сме в ситуация сега, която не мога да ви отговоря как производството върви добре, обаче продажбите не мога да ви отговоря, защото с COVID-19 има съвсем нова ситуация на пазара. Има голяма вероятност да се отрази много добре на пазара, защото, както забелязахте, другите предприятия, първата вълна, която се случи, от Китай започнаха да се бавят доставките за местните компании. После започнаха да се оправят доставките от Китай. Говоря за другите продукти. А след това европейския пазар и европейските компании, които имат тук фабрики, казаха: изчакайте малко, защото при нас е затруднено. И се очертава една малко луда година, година, в която най-вероятно като отмини тогава ще си направим изводите. Обаче аз съм почти убеден, че България е в добра ситуация, защото тези дълги връзки на доставки от Китай със сигурност ще се отразят на европейския пазар и много европейски наши клиенти се обръщат към нас, дори са готови да платят малко по-висока цена, но да им е сигурна доставката, да е добре пакетирана, да дойде на време. И за тях това е много важно, защото никой не знае. Може би ще има втора вълна, може би да се усложнят нещата, защото никой не дава ясни отговори и ние сме готови на тия предизвикателства да отговорим. Мога да ви отговоря, януари месец как е минала продажбите. За сега производството върви нормално, мисля, че ще изкараме една добра година, но винаги отпред има едно но. Аз винаги съм казал, че една компания, и то се и знае, съществува заради своите клиенти. Конкретно за нашата компания аз очаквам да е нагоре, защото ние произвеждаме сезонни неща, в които примерно, давам ви пример, един бар на една голяма верига, на която ние продаваме или правим тяхната марка, той, ако сме били двама доставчици за тази верига, един е примерно китайски или азиатски, а другия европейски, на нас сега не се увеличават поръчките, защото ние сме почти ясни. Ние ще бъдем, казано на първо число, доставена стоката и не е нужно да се презапасяват с време и с стока. Това е много силен аргумент за европейските производители и по-скоро съм склонен, че цените ще се повишат и потреблението вътрешното в Европейския съюз ще се повиши. Ще се търсят европейски доставчици. Почти съм убеден в това.